Здравейте и честит 1 май! Днес ще си поговорим малко за самия 1 май, защото ние с голямо удоволствие го празнуваме, отбелязваме, ходим на пикници и какво ли не. Но доста малко хора знаят какво стои зад този празник и че той е извоюван с много жертви сред обикновените хора. Освен всичко останало, доста рядко се обръща внимание и на основните неща, които са искани по време на първите протести, свързани с 1 май. И преди да продължа нататък, ще ви призова, ако имате желание да се абонирате за нашия канал, защото по този начин ни подкрепяте. Освен това, слагайте лайкове под видеята. Така че, днес започваме с едно по-скоро историческо видео, което е свързано с Международния ден на работниците. По принцип, доста малко хора знаят, че началото на 1 май е свързано с историята на Съединените щати и заради това днес ще си поговорим малко и за история на САЩ, но само в една нейна част, тази свързана с историята на работническото движение. И заради това, защото обикновено питате, какви книги си струва да се четат по тези теми. Съм подбрал няколко книги, които мисля, че ще ви бъдат интересни да ви покажа за какво става дума. Това е история на Съединените щати, като имайте предвид, че някои от тях, които ще ви покажа, не са така да се каже научна история, по-скоро са на границата на научно-популярното и е тази конкретно е точно такова нещо. Става дума за Неразказаната история на Съединените щати. Тази книга има и превод на български. И можете да го намерите. На, както виждате, Оливър Стоун и Питър Кузник. Като Оливър Стоун тук е по-скоро за цвят, въпреки че той се занимава доста с исторически теми. Питър Кузник е професионален историк, който е направил тази книга. И тя е много интересна, защото показва. Другата част от историята на Съединените щати. Тази, която не присъства обикновенно в учебниците. Макар, че през последните години все повече започват да се разширяват темите и можем да кажем, че последните 15 години в историята на САЩ влизат много-много допълнителни неща, свързани и с нелицеприятната история на САЩ. И в това отношение можете да видите, ето тази книжка, която е. Класически учебник по история на Съединените щати. Защото там в много от висшите училища се учи история на САЩ и са направили подходящите книги, така че да може да бъде преподаване. В нея интересното е, че също има обърнато внимание, както и на проблемите на негрите, така и на проблемите с индианците, избиването на индианците. И освен всичко останало, неочаквано, въпреки че голямо внимание се отделя, например, на развитието и мястото на религията в американското общество, обаче се появява и нещо за работническото движение в Съединените щати. Томас Кит е човека, който е писал и мисля, че е доста балансирана, въпреки че, както разбирате, това е официалната гледна точка. Другото нещо, което според мен е задължително за всеки, който се интересува от американска история, това е историята на народа на Съединените щати, на Хауърд Зин. Това е класика, буквално. Но класика в, така да се каже, альтернативната история, вече. Тази книга можем да кажем, че се е превърнала в част от мейнстрима. Бавно. В много от университетите започват да я възприемат като нещо, което е ценно да се учи. В нея това е една от основните теми историята на развитието на работническото движение в Съединените щати, защото то там наистина е много голямо. И за какво говорим въобще за тази американска история? Заради това, че в САЩ се появява една от основните причини 1 май да бъде отбелязван по целия свят. А същевременно хората, които живеят в Съединените щати, знаят, че Деня на труда, Labor Day, е първия понеделник на септември в момента в Съединените щати и за това също има логично обяснение защо се стига до такова отбелязване. Така трябва да започнем с основния проблем, свързан с 1 май и това е правата на работниците. Най-важният въпрос, който имате през 19 век, това е въпроса за работното време. Колко се работи? И кои хора могат да бъдат включени в работния процес, защото имайте предвид, че изключително дълго време няма никаква регулация за това, деца до каква възраст могат да работят, колко време могат да работят, жените колко време могат да работят и освен това, какво е заплащането за работата на жените, защото обикновено то е едва една трета от работната заплата на мъжете работници, а при децата обикновено са още по-низки заплатите. И сега на първ поглед на нас тези теми не ни изглеждат сериозни и важни, защото ние вече живеем в едно общество, което е доста променено и в което имаме наложени някакви норми, макар че те много бързо изчезват и виждате, че в днешно време вече много рядко се спазва принципа на 8-часовия работен ден но на времето това е била една много дълга борба, за да се стигне до признаването на правото на труд въобще, и до извоюването на това право. И така започваме въобще с идеята за този 8-часов работен ден. Имайте предвид, че за първи път това нещо е наложено в Испанската империя още през 16 век, когато през 1594 г. крал Филип II в Испания издава един кралски едикт, с който налага 8 часов работен ден за някои работници. Става дума за строителите, които строят някои кралски обекти, т.е. обекти на короната, и освен това за инженерите в фабриките. За останалите хора, които работят ръчен труд, няма такива ограничения, т.е. те могат да бъдат експлуатирани напълно безугледно. И в това отношение този закон наистина е много интересен, защото благодарение на него, например, в Испания се установява сиестата, тази обедна почивка, когато е най-горещо, защото в него е записано, че работниците в тези предприятия държавни в този момент, кралски, могат да работят 4 часа сутринта и 4 часа с вечерта или след обед, като трябва в най-горещото време да си почиват. След малко ще се върнем обратно пак към въпроса за работния ден. Това, което искам да кажа е, че тази тема най-сериозно излиза на преден план в етапа на Втората индустриална революция, което е Началото на 19 век, когато изведнъж изключително много хора в Западна Европа, най-вече в Великобритания, много ясно личи това, губят своите ферми и са принудени да се преместят в градовете и да се включат като хора, които нямат нищо освен своят труд, в новоизграждащите се индустриални предприятия и манифактури. Те живеят по ужасен начин. За това нещо можете да прочетете, например, в книгите на Дикенс или ако искате, можете да се обърнете към клетниците. Също една много подходяща книга, за да ви покаже как живеят обикновените хора от онази епоха и защо е важно тази борба. Те да получат някакви права. Това е една борба, която се води изключително дълго. В Великобритания се появяват и първите ясни идеи за това, че трябва да бъде наложена някаква рестрикция при експлуатацията на работниците, като през 1810 година Робърт Оуен казва, че трябва да има 10 часов работен ден, за да имат някакво време да си починат хората. И по-късно интересното е, че през 1817 година той вече предлага 8 часов работен ден, като неговата концепция е такава, че трябва да се работи 8 часа, да имат 8 часа за почивка и свое време и 8 часа за сън, за да могат да бъдат достатъчно отпочинали и да работят по-активно. Тоест, тук не говорим за някаква а, любов към работниците, а говорим за едно практично разсъждение в посока на това как да се повиши производителността на труда и наистина той експериментира в своите предприятия, защото той е предприемач и установява, че това нещо действа. Така че, ето, от Великобритания се появява тази идея. По-късно през революциите, през 1848, така известната пролет на народите, започват борбата за налагането на това нещо в Европа, но тогава са постигнати съвсем различни резултати. Например, получена е регулация за в някой малко от страните в Европа се постига 12 часов работен ден, т.е. всичко над 12 часа е незаконно. Но пак това много рядко обхваща абсолютно всички сфери на труда, т.е не се отнася за всички работници. И така, продължаваме вече към Съединените щати. Мисля, че в някои други видеа съм споменал за това, че да, естествено в видеото за за маламутите. Говорихме за това, че през 80-те години на 19-ти век Съединените щати много бързо се индустриализират. Превръщат се в една от най-мощните индустрии, и това, което е важното, е, че те го постигат точно с ръста на маса от хора, които идват от Европа и се включват в тяхната система на производство. Както мисля, че казах и там, Марк Твен заговаря за тъй наречената позлатена епоха, в която има една част от обществото, която натрупва страшно много пари, но другите, останалите живеят изключително бедно. И точно това е тази позлатена епоха, времето в което работниците се борят да получат своите права. И се създават много интересни организации. За една от тях е доста добре написано в първата книга, която ви показах, тази на Питър Кузник и Оливър Стоун. Тя се нарича Рицарите на труда. Забележете, това е една полунелегална организация, свързана с идеите на масонството и на този тип тайни организации, която се мъчи да защитава правата на индустриалните работници. И се смята, че една от първите прояви, свързани с Деня на труда, точно идва от Организацията на Рицарите на труда като през септември 1882 година в Нью Йорк е проведено едно тяхно тайно заседание, защото, както разбирате, те са такава нелегална организация, но успоредно с това те успяват да организират голяма част от работниците, за да бъде проведена една доста сериозна манифестация в центъра на града и тогава започва за първи път да се говори за това, че ще се правят такъв тип работнически паради. Те по този начин ги наричат. Това е 1882 година на 5 септември е първият такъв парад. Другата версия, която имаме за появата на въобще празник на труда в Съединените щати, защото той наистина там първо е отбелязван, е свързана с един от ръководителите на една организация, която се появява малко по-късно, Американската федерация на работниците. Това е Питер Джей Макгуайер, който е, пътува до Канада и там вижда такъв фестивал на работниците, който се провежда в началото на май, и той предлага 8 май някъде горе-долу по същото време, 1884-85 година, да бъдат отбелязвани дните на труда през май месец, обаче, забележете във връзка точно с отбелязването на нуждата от работническа солидарност се появява идеята за една от първите доста големи стачки в Съединените щати, като тя е обявена за 1 май 1886 година, организирана от Американската федерация на работниците и тази обща стачка тогава има като основно искане Приемане на 8-часовия работен ден за всички работници. Стачката започва като протестите са масови на много места в Съединените щати, но по това време правителствата действат много остро срещу стачното движение, като използват сила редовно в сблъсъците с работниците. Използват се наети отряди на охранителни фирми, които да разгонват протестите и да се справят с работническите демонстрации. В този случай обаче през 1886 година основната работа е свършена от полицията. На 4 май 1886 година в Чикаго на един от централните площади, площада Хей Маркет е свикан работнически митинг вечерта. Когато той започва, полицията се появява там и прави опит да разпръсне работниците. В този момент срещу полицията е хвърлена самоделна бомба. Не е ясно кой я хвърля и не е ясно дали е точно срещу полицията, защото тя пада реално в края на тълпата от работници, малко пред Построената редица на полицайите, които тръгват срещу работниците. С хвърлянето на тази бомба започва сблъсъка между протестиращи и полиция. Като полицайите откриват огън срещу събралите се работници, официалните данни след този случай говорят за това, че в рамките на сблъсъците загиват. 7 полицаи, най-малко 4 работници, като над 80 работници са ранени. Това са официалните данни. Това, което е ясно, че при хвърлянето на бомбата загива само един полицай и са ранени доста от служителите на реда, както и доста от работниците. Но се смята в повечето исторически изследвания на американски историци, че големите жертви сред полицаите идват от техния собствен уражеен огън, който те откриват в момента, в който там настъпва хаос. Някъде за около 15 минути цялата тълпа е разпръсната, но много жертви остават да лежат на площада. Това е само началото на нещата. На следващия ден, на 5 май, в щата Уисконсин, в град Милоки, полицията разстрелва друга работническа демонстрация. И ситуацията започва много бързо да ескалира. Правителството реагира, като насочва мощта на своя удар към работническите организации. Арестувани са с цялото ръководство, както и на Рицарите на труда, така и на Американската федерация на работниците. И освен това, са арестувани 8 анархисти, които се твърди, че са подготвили нападението срещу полицията на Хей hey Маркет, като седем от тях получават смъртни присъди, които са изпълнени почти веднага. Един е осъден на 15 години затвор. Това е първият тежък удар, който Американското правителство нанася срещу работническото движение в своята страна и оттам нататък през цялото време на съществуването на Съединените щати ще има непрекъснати сблъсъци между работници, правителство и компании. И имайте предвид, че това са изключително тежки сблъсъци с участие на полицията, с участие на армията, с участие на наети охранителни компании от предприемачите, които да разпръскват работническите стачки. В световен мащаб борбата за правата на работниците продължава да се развива и и под влияние на разрастването на това движение се появяват и международните работнически организации, като първия интернационал, който е вдъхновен от Маркс и Енгелс, и втория социалистически интернационал, който е много важна организация, точно за създаването на тези широки работнически структури, които действат по цял свят. Та този втори социалистически интернационал през 1889 година, по време на първия си конгрес, предлага да се отбележат специално протестите на работниците в Чикаго през май месец. Смята се, че това е моментът, в който е поставена основата на празнуването на 1 май. Като тогава това е протест на работниците в цял свят, точно за да покажат солидарността си с борбата на тяхните колеги, в Съединените щати. На 1 май 1890 година с големи митинги денят се отбелязва в почти всички страни в Европа, в Съединените щати и в няколко държави от Латинска Америка. За официален ежегоден протест той е обявен от интернационала през 1891 година. И от тогава започва неговото отбелязване. Представете ли си, преди практически 130 години започва отбелязването на този празник и ние в днешно време вече сме забравили до голяма степен какво означава той и каква е неговата цел. В Съединените щати обаче правителството прави всичко възможно да не допусне празнуването на 1 май. Даже създават един друг празник официален, който се отбелязва на този ден, но той не е, как да кажа, той не е почивен ден. Това е тъй наречения Loyality Day. Ден на лоялността или ден, другото е Law Day, т.е. денят на правото, на законите. Забелязвате, че е абсолютно различна конотация и като цяло се стремят да потиснат работническото движение в този момент. Заради това президентът Гроувър Кливланд решава да обяви празнуването на Деня на труда през септември месец, за да се избегне връзката с блъсъците от Хеймаркет hey и с точно тази част от работническото движение, която е много радикална и която се бори за постигане на съвсем различни условия за труд в Съединените щати. И сега. Минаваме малко по-към познатата част на този празник, защото неговото утвърждаване в световен мащаб до голяма степен е свързано с историята на Русия. В Руската империя 1 май започва да се отбелязва през 1890 година, когато е първата голяма стачка на работници в Руската империя, организирани по този начин от работническо движение. И тази стачка се състои точно на 1 май 90-та година, 1890 г., година, 10 000 души в Варшава, която по това време е част от Турската империя. По-късно, с развитието на работническите организации и на социал-демократическата партия в Русия, се появяват и тъй наречените майовки. Това са пикници, които се организират през май месец и заради това много често в последствие целият празник ще бъде свързан и точно с идеята за излизането сред природата, отбелязването му по такъв начин с някакъв пикник или разходка сред природата. Защото през 1897 година тези майовки, те са свързани Естествено и с участието в големите работнически манифестации, когато успяват да ги направят. Такива манифестации има в Петербург, Тбилиси, в Гомел, в Харков в края на 19 век в Русия. Но майовките са свързани и с това, че на тези пикници може да се организира работническото движение без то да бъде официално удрено от властите, без да създава някакви подозрения. Т.е. там се извършва и нелегална работа в този период, по време на тези пикници, колкото и странно да звучи. Работническото движение в Русия се разраства изключително много и можете да видите неговия ръст много осезателно по време на първата руска революция 1905-1907 година. Но бих казал, че най-ясно то личи вече малко преди Първата световна война, когато през 1912-1914 година имате едни огромни стачки по време на майските празници. Както разбирате, това не са официални празници, т.е. те са до голяма степен преследвани от властта и от полицията. Тогава се събират между 400 и 500 хиляди работници, които отбелязват тези дни. За първи път официално отбелязване на 1 май в една държава имате веднага след разпада на Руската империя. След февруарската революция през 1917 година, когато в Петербург едно от лицата на временното правителство, по това време Александър Керенски, посреща огромни работнически манифестации на Марсово поле в руската столица, смята се, че там тогава са участвали над 1 милион работници. Обаче вече кодифицирането на празника Идва след Октомврийската революция, когато болшевиките взимат властта и успяват да се наложат в управлението. Тогава това става за първи път официален празник в една държава. И тук стигаме до интересния момент, вече с. Установяването и на постиженията на работническото движение, те отново са свързани с властта на большевиките, които на петия ден след Октомврийската революция издават декрет на правителството, с който се налага 8-часов работен ден, задължителен за всички работници. Това е първия случай, в който имате такова законодателство. Естествено, то много трудно ще бъде приложено, защото имате предвид, че по това време на територията на бившата Руска империя започва вече да се води постепенно гражданската война. И в тази гражданска война се включват всички големи правителства на големите държави, за да не допуснат точно разрастването на това социалистическо движение, което би създало проблеми за техните правителства навсякъде. И освен всичко останало, би създало големи проблеми и за функционирането на капиталистическите предприятия по начина по който те работят. Защото изведнъж този празник създава прецедент и кара много държави да тръгнат в тая посока. Вследствие на много силни работнически стачки през следващите няколко години в Европа много правителства ще са принудени да наложат такъв тип законодателство за 8 часов работен ден. Чехословакия през 1919 година, Франция през 1919 година, по-късно и в много други страни започват да се налагат. Дания малко по-късно също се включва в тази посока. За кратко време имаме подобно законодателство, установено и в Унгария. Много големите индустриални държави бягат от това нещо и ще се борят до последно да не допуснат правовото утвърждаване на правата на работниците. Например, Съединените щати практически до ден днешен нямат прият такъв официален закон, който да регулира времето на труд, но можем да кажем, че през 1937 година, по времето на новия курс и управлението на Франклин Делано Рузвелт, все пак се появява законодателство, което регулира работния ден в повечето сфери, тъй като по това време правителството дава работа на изключително много хора и в тези правителствени компании, така да ги наречем, има все пак ограничения върху времето, което работят хората. За другите компании обаче няма. Интересен е примерът на Великобритания, където, както разбрахте, още от 1810 година някои хора започват да се мъчат, да установят някаква регулация върху работното време. В Великобритания, забележете, закона за установяване на 40-часова работна седмица, защото те там се определят на седмица, Работните часове за хора, работещи под 18 години, т.е. за деца, така да го кажем, е прият този закон през 1998 година заради това, че по това време са член на Европейския съюз и се налага да синхронизират своето законодателство с законодателството на Европейския съюз. Това обаче тази 40-часова работна седмица не се отнася за работниците над 18 години, които имат 48-часова работна седмица. И това е 98-ма година. Представете си. В Япония, например, друга много голяма индустриална държава, едва през 1947 година, след войната, е прието законодателство, което ограничава работното време. И то пак бих казал, че не засяга всички и е по-скоро условно, тъй като в този момент работническото движение там все пак е доста, доста силно. В Китай можем да кажем, че за първи път идеята за 8-часов работен ден е приета в началото на 30-те години от правителството, националистическото правителство на Гоминдана, но реалното прилагане на 8-часовия работен ден вече се установява след идването на власт на китайските комунисти през 1949 година. Но това нещо в Китай продължава за известно време. Защото след началото на големите економически реформи, започнати от Дън Сяопин в началото на 80-те години на 20 век, вече можем да кажем, че регулацията за 8 часовия работен ден там практически не се спазва. И ако се замислите, идеята за това, че работниците трябва да имат някакви права и те да са защитени, започва да изчезва все повече и повече през последните години. Откакто го няма източния блок, откакто ги няма страните, в които правата на работниците са изкарвани на преден план, идеята за това, че ние всичките трябва да сме защитени по някакъв начин от закона и че трябва да имаме право и на почивка, и на нормално заплащане, и на някакви социални придобивки, вече изчезват. За съжаление, всичко това, което е. Било постигнато с практически столетия борба на много хора, в момента виждаме, че изчезва. Заради това ни е важен 1 май и е важно да помним историята му, за да сме наясно какво означава той и колко е важно да го отбелязваме от тук нататък. За днес приключваме с историческите теми. Следете ни, скоро ще имаме още няколко такива предавания. Гледайте ни до скоро и весел празник!